Здравейте! В навечерието на Бъдни вечер ще се задържи топло за сезона. Облачността на страната ще се разкъса. Минималните температури ще бъдат от 0 до 7, а максималните между 11 и 17 градуса. Над планините ще бъде без валежи. Ще духа силен югозападен вятър. Ще е топло за сезона с максимална температура около 12 градуса. По Черноморието ще има разкъсана и средна висока облачност. Максималните температури на въздуха ще са от 12 до 15 градуса. През нощта срещу събота в северозападните райони ще започнат валежи от дъжд. От север ще проникне студен въздух. Температурите ще се понижат. В югоизточните райони ще се задържи по-топло. В понеделник валежите ще спрат и облачността ще се разкъса и ще намалее. През следващите дни температурите ще останат високи за края на декември. Такова е времето, весели празници!